Ама ние с войската не можем да се мерим. Де онова са гарнизонни музики. А ние сме на селска духова музика. Сега ние на парад не можем да свирим, но затова пък свирим на всички други тържества. И че селски събор без нас не може да стане. Кога се роди бебе, пак не свирим. Еми, що сватби, що 1 май, що 9 септември, се ние сме ги отсвирили. И по зборови свирим. Значи, ние свирихме и на селско-стопанската авиация, когато дойде да наторява ниви. Ами да, ние свирихме. Ама тогава, като забрамчаха самолетите, то отнесоха речта на председателя, защото се дигна голяма вихрушка от перките. Само дето нас не можа да отнесе, де. Ама на мене капата ми отнесе. За по 5 лева надница са бяхме пазарили тогава. 5 лева изкара за свиренето, а перките на самолетите ми отнесла капа за 6 лева.